Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас. Отче наш, иди на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и яко на небеси, на земле хлеб наш насущный дашь нам днес. Всички ви. Светлина от светлина Бог истинен. От Бог истинен роден и сътворен единосъщен с Отца, чрез който всичко е стана. И в Духа Святого Господа животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който го вложил чрез пророците. Благословено е Царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги и во веки веков. За да се освети тая вода, чрез силата действието и с изречено светие на Господа да се изпълни. За да и се изпрати благодата Христа, Господу кръщение и за нейното спасение. Като поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека се ви себе си един други и цели на живот на Христа, Бога да нам даде. Тебе, Господи, ако подобае Тебе, всяка и слава, чест и поклонение. Слава Христос се, Рабиница Божия Доротея, в името на Отца Амин, и Сина, и Светия Дух Амин. Браво! Браво на хубавата Бога! Браво! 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 Тя много слушка. Аз очаквах да плача. Браво! Браво, честито! Благоденствено и мирно и житие! Радуй, спасение во всем благо и посвящение! Подаж, Господи, ново посвящение рабе Твои! Молитвами, Свети Отец наш и Господи, Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Святий безсмертний, помилуй
Amen.